Здравейте хора, аз съм Рамо, днес с мен е Дестрой и ще играем адвенчър мапа на Ник, който сам е правил. И така, нека започваме като прочетем правилата. Не можем да чупим блокове, които не са поставени от вас, не можем да използваме hack mod chest, cheat. Не можем да можем да чупим вълна и клей, можем да крафтим айтеми, можем да лягаме по леглата по мапа, може да взимаме нещата от честа. Добре, Дестрой, взема си ябълките, половината. Вземай другите. И сега тръгваме. Мяташ една... не вземайте с ябълка, бе, човек. Трябва да стои там да отворя вратата. Така. Да щупим вълната, оп, сори. Вземи нещата. Само не там. Тук има трап чест. С вълна да е вземам, да? Да. Не там. Ще ходим заедно и тук ела. Ти имаш долу бутушки. Това ми се падна. Махни се. Сега ще дам ела тука. На тука, не на там. Добре. Аре. Май да огледай се да има... Да не има луна. Но има тука. Няма, майче няма нищо. Няма нищо. Нищо. Ей ти малко корбийки. Вземи си малко сламбало. Ай, те да вземам. Добре, да, трябва да цели, аз ще целя последното. Скачаш и ги хвърляш. Отвори се. Кой имах честа? Много ви стреля. Наземи само единия, не всички стреля. Ще единия ред. Добре, дай на мен малко. Ти колко стрели имаш? 8. Добре, ти... 4. Не. Сега трябва да целим прежер плейта. Да, аз ще по-добре. Точен. Опа, вълна. Абе, мръдни ме мунко. Охо, броня. Вземи си нещо. Мръдни. Чакай, я да се обликам. Аре. Значи вкарай блок вътре, за да се отвори вратата. Окей. Вкара? Браво. Чакай, аз ли го вкарах или ти? Хопа, ей, пич, ще спусна вълна. Вижте, ти вземаш честа. Тук има снежни топки. Тук пак има нещо. Тук снежни. Другия трябва майче лева. Да. Ела отвори вратата. Аз сетни чекпоинт. Как като само един? Да. Не бе, ставай. Ти си. Виж колко лесно се минава. Поставяме блокове. Имаш ли блокове в тебе? Значи да. Я поставя. Не, няма поставя. Не ти поставяш. Не, ти бъде. Не, шит, паднах. И така като използваш блокове. Бати е честното! Бати е честното! Аре бе! И какво трябва да прави тук? Абе, трябва да го джъмпваме всичко това. Аз го джъмпнах. Ти като си нуб. Ти къв си? О май гад.
Те не си в лава. Знам, аз лапам ябълки. Лапай, лапай. Спри се там. Най-почвай се. Да съм нуб. И да, преди ще мога го направи. Това е доста лесно. Пробай да видиш. Айде, не е чак толкова лесно. Толкова трудно. Айде така, аз скачам. Ама, защо ти трябва да скачаш? Защото съм по-добър. Ама сега как се кача? После ще портна. Да, бе, да. Има тъкни бутона и ти. Аз ще сложа блокче. Тук сега долу ли къде? Долу, да. Тук аз нагоре. Не, нагоре, нагоре. Тук има нещо надолу, някакъв. Чакай ме. Там има нещо. Не изкочи, ама ще някъде да се качиш. Не съм сигурен. Има снайпер, бе. Стигаме снайпер, бе. Да гърмя. Няма чест. Има, бе. Какво има? Опа, нямам кирка. Сега ще го чупя с ръчишка. Чупи. Чакай малко. Съжалявам, ама ти се получа... О, да, Diamond Sword. Сякаш ще биеш, за какво се го сменил на такова? Това е лесно, брат. Голям съм нуб. Прави се, ти. Тук не знам за това. Добре, вече знаеш, мръдни. Мръдни, покажи как се прави. Айде бе, про. Изтъпвай на прежър плейтовете. Сега трябва да минем пак лабиринт. Сори. Поема. Чест. И поемах често. Диаманти. Следвай ме. Аз тук подкачам и виждам пътя. Този мап, този лабиринт ми е много труден, брат. Аз имам минимап, знам изхода. Добре, следвам те. Не го знам. Добре, айде връщаме се, щом го минем. Хора, връщаме се и така минахме го. Настройте пред мен. Взимай нещата, трябва... Джини. Всякъде трябва да стигнем. Вървим само напред да видим какво ще настане. Майче село, защото виждам, че някакво село. Майче щупам някакво разрушено старо дърто мършаво село. Не виждам село, защото някакъв тунел и тук има една врата. И често, с броня. Коя броня? Различна. Аз нямам. Аз вземам лука. Аз меч. Тук има чест с моркови и стеки. Аре, ладе, излизаме. Къде трябва да го чупим? Да. Да, ама... Мога да има нещо. Айде да потърсим по-нататък. Ева тук да чупим. Те с печки? Няма нищо в печките. Ела тук да чупим клей. Аре, ела бе. Идвам. Трябва да намерим нещо в този клей. Да.
Чест. Има ключ. Аре. Това го мразя. Що? Да, знам, не ти е за хакер. О, вълна. Опитва се щупиш без ръка. Какво? Опитва се щупиш без ръка. Там май има чест. Не знам. Просто турч. Идиш ли? Къде? Напред. Тебе? Какво? Съм пред тебе. Добре. Вълна. Ти ще ограбил честа. Дини. Той е само един минут. И тук... Ни измъкнал съм се, това беше края. Чакай да го покажем. Виждам финала. Той е толкова близо, толкова близо. Ура! Поздравление, измъкнахме се от лесния Джана. Петър ги, вилиджерите и Айрон големите. Това беше всичко от мен. Радвам ме и да строят. Да ви е харесало. И бай-бай!